Здравейте, мили сладки! Имам 8 минутки преди да започна работа и реших просто да запиша едно кратко видео и да спомена какво ми предстои в близките няколко месеца. Ще бъда много кратка, защото едно, че нямам време, второ, нито съм подготвила абсолютно никакви скриптове и така нататък. Не искам да кажа, не искам да се по-скоро отклонявам от темата, нали, особено когато не си подготвен. И така, набързо само да съобщя, че утре тати най-накрая идва в Англия. Има, разбира се, по работа, не конкретно за моя багаж. Има много компании, по които мога да си изпратя багажа, но да, добра възможност ми се отдава да си изпратя 90% от багажа по него. И много се вълнувам за това, защото една идея вече съм, нека да кажем, с един крак в България и се вълнувам се наистина. Имам чувството, че в момента, в който се върна и понеже навършвам 30, с доста неща се сблъсках, много неща научих по пътя си и мисля, че някакси усещам го абсолютно с цялото съзнание, че просто нова страница ще се отвори за мен. Много по-добра. Не казвам, че не съм доволна от живота си тук в Англия. Напротив, доста съм доволна даже. Разбира се, малко по-самотно е, но то може би всеки един чужденец тук така го усеща. И не само чужденец, като цяло. Самия начин на живот тук е устроен така. Обикновено хората само работят и нямат много социален живот. И мисля, че на мен това ми липсва. Все пак аз съм си българка. И най-вече семейството ми е там. Наистина започва изключително много да ми липсва. Особено малката ми сестра. Имам чувството, че аз трябва да съм там. Трябва да съм там за нея. Наистина. Както и да е, една малка подробност, за съжаление най-вероятно ще трябва да удължа мъничко престоя си. Идеята беше първоначалната, разбира се, да се върна януари до там, но не успях да изкарам изпита на време. Всъщност, да, провалих се на изпита. Самите практически въпроси за паспорта бяха едни, а на действителния изпит доста така объркващи. Примерно да кажем, датите бяха буквално с една или две цифри по-различни. Много лесно могат да те подведат и осъзнах, че трябва да се подготвя една идея по-сериозно. Този месец октомври съм решила само да работя само на едно място, което по принцип не е прележащо. Как беше думата? Както и да разбрахте ме, ще я напиша. Да работя само на едно място и много да уча. Ще си букна 2 изпита в края на октомври. За всеки случай, ако се проваля на единия, да мога веднага да се явя на втория. И така, се надявам, че до края на октомври поне ще мога да си взема изпита. И това е. По отношение на работа, както казах, сега октомври ще намаля темпото, ще си остане само едната ми счетоводна работа. И вече от ноември ще засиля темпото да промотирам моите счетоводни услуги онлайн. Ще увелича работата за моя шеф. Той ми каза винаги, когато искам повече работа, мога да си поискам. Няма проблем, така че ще увелича работата при него. И така, и може би ще си намеря нещо друго, в смисъл в фитнеса, предполагам. Имам интервю в нов фитнес, който отваря сега, след около 2-3 седмици, на 1 октомври всъщност, но аз ще ги настъпя да започна една идея по-натам. Надявам се найма да не е много висок. Виждам, че има много обяви, където се търсят фитнес инструктори без наем. Надявам се да намеря нещо, което да е изгодно. В смисъл, приоритет ми е, разбира се, локация. Дори да трябва да плащам някакъв наем, съм за. В крайна сметка, аз все пак ще печеля пари. То не е само да плащаш. Но
предпочитам да не плащам. Разбира се, кой ще предпочита да плати, ако може да го избегнем. Но да, идеята ми е, че приоритет ми е локация. И ще видим как ще се наредят нещата. И така, времето ми почти изтече, така че трябва да се връщам и на работа. Няма как. Целувки и ще разказвам още. Ще разкажа, може би, след като има някакви промени и реша точно коя работа ще взема. И така. Целувки, много поздрави и им пожелайте много, много, много късмет. Както аз пожелавам много, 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 много късмет на всеки един от вас.